Здравейте хора, днеска ще играем разбиваме това яйце. Вече май сте гледали клипчета за това споко. Да. Вие знаете какви са правилата. Ако някой не знае, яйцето е ето така, ние удряме двете. И трябва да дигнем. И който размаже яйцето Нали, просто губи. И то разбира се, че другото видео ще има наказание. Да. И може днеска да може някой друг да. Не, друг да не. Да, баш сега. Давай, ти си първо. За малко беше. Чакай. Добре, ти ще се изпраскала. Добре. Давай, ти си давай. Не. Не са по-бързо. Ако го беше смачкава, щеше да си... Аз е така. Добре, сега вече е така. Е така вече ще играем. Няма и така да го пипаме, само спрати е така вече. Добре. Добре. Чакай. Некви глупости ме шепна. Викаме. Какво да направя? Малко хакен. Айде. Първо го дига. И ти не си го дигнала. Окей. Давай. Цапали се. Оле, майко, сега ще дари ти. имаме пържени яйца. Сега чурап, що майде? Ще имаме пържени яйца за вечеря. Така става, като го правите. Но по-добре успеем да направите така жълтъко. Виж, знаеш какво, просто е така ще си измием ръцете с него. Да, ли съм, хубаво ще.